Пак промени в училищата, нови програми и без оценки до четвърти клас. Това са идеите, които бяха лансирани съвсем скоро. Редом с тази учебната година да започва на 1 септември. Почти всяка учебна година вече започва с нещо ново, а родителите се оплакват. Учебниците стават все по-неразбираеми за децата. Написани са сложно, а малките нищо не разбират. Отпадането на оценките до четвърти клас според критиците ще доведе до това всички ученици да минават нагоре. Други пък казват, че оценяването само по себе си при системата в България е твърде субективно. Редом с всичко това върви и спорът как да бъдат финансирани по-добре училищата и как да се повишат заплатите на учителите. Още по темата от Божила Симова сега. Попа, Кмета и Даскала – три личности, които са ключови фактори за народа ни, както знаем от българската литература и фолклор. Според много образователни експерти обаче ни очаква остра криза за млади кадри, що се отнася до учителите. Защо, предлагам да видим сега. От общо 91 500 учители в България, 25 000 са в пенсионна възраст. Почти 20 000 от учителите пък са на възраст над 60 години. Данните са на Синдиката Образование към КТ Подкрепа. По прогнозни данни на Министерството на образованието и науката, учителите, които ще се пенсионират през тази година, ще бъдат 7 000, а е възможно да достигнат и 8 000 души. Проблемът с недостигът се усеща поне от 8 години и в средносрочна перспектива изглежда невъзможно броят на излизащите в пенсия учители да бъде компенсиран с млади попълнения, особено по предмети като физика, химия и математика. Недостигът на млади и качествени учители е сериозна заплаха за реформата в образованието. Всеки усеща тръпката на призванието на различен етап от професионалния си път, но един учител има нужда от развитие поне от 5 до 8 години, за да стане добър в професията. Основният фактор, който отказва младите кадри от тази престижна в миналото, но подценявана днес професия, е ниското заплащане. Макар че при учителските заплати у нас имаше леко повишение и то след години чакане, то не е достатъчно. За сравнение, в Румъния тази година стартовите заплати на един млад преподавател се промениха на най-малко 430 евро, а прогнозите са до 2020 година те да бъдат около 702 евро месечно. По всички тези проблеми, точно около месец преди началото на учебната година, говорим тази вечер с Валентина Стоева и Цецка Петрова. Здравейте и добре дошли. Какво впечатление ви правят последните идеи отново за промяна в закона за средното образование, които бяха лансирани буквално преди дни, госпожо Петрова? И струва ли ви се, че това често променяне на тези програми влияе лошо на учениците и въобще на средното образование като цяло? Да. Разбирам усилието на чиновниците да оптимизират системата, но остава впечатлението, че това са твърде така външни и повърхностни промени, които се налагат. Не, те не се налагат. За щастие има опити да бъдат договорени. И тъй като училището е доста консервативна система, нормално е да има отпор. Да има недоволни. Но така чест прави на МОН, че се вслуша и се опита да запази спокойствието в началото на учебната година. Притеснително ли ви изглеждаха тези промени, които бяха лансирани? Учебната година да започва на 1 септември, ваканцията да се скъси за сметка на други неща. Щеше ли това да обърка много изобщо системата като цяло? Разбира се, докато се отработи всяка система, нещата са в период на така едно нетърпение и нестабилност. Нещо, което е излишно предвид на това, че влезе нов закон, нови учебни програми, нови учебници. Това беше излишно. Всяка година по нещо ново. Госпожо Стоева, като говорим за новите учебници и за това какво четат децата, струва ли ви се, че детската литература става все по-трудна за разбиране от децата? Пише ли се тя на максимално сложен език, в това число и учебниците? Детската литература и съвременната такава всъщност е напълно достъпна за децата, защото е написана на техния език. Друг е въпросът дали литературата, която е включена в учебните планове, тя е изключително важна, класическата детска литература, дали те я разбират, т.е. дали са подготвени. Е, разбират ли я? Някои разбират, други не, и това зависи от естествено най-напред от усилията, които семейството е положило, за да помогне на детето
в предучилищна възраст да се справя с, и да има желание да учи и да чете. Тоест, само въпрос на развитие вътре в семейството или до някъде и ролята на училището, на средата по някакъв начин? Знаете ли, много интересно изследване, което показва, че уменията на 15-годишните, за които ние често говорим, когато излезе ново изследване PISA, зависят от уменията да четат на 10-годишните, а тези умения се определят от желанието на 5-годишните да четат. Така че често срещано мнение, че учителят е отговорен за ограмотяването и за възпитаването на любов към четенето, но всъщност е семейството и то е основната единица. Оттам нататък, разбира се, учителя също има своята роля, защото той е специалист. Тук първо се явява учителя в детската градина и след това естествено и учителя в училище, но без основи, положени от семейството, като това детето да е виждало изобщо книга, не можем да говорим за каквито да било. Понеже част от промените, за които говорим сега, включват и това до четвърти клас изобщо да няма оценяване, струва ли ви се, госпожо Петрова, че тази система ще работи добре за най-малките, без оценки, с нещо като зачита се, преминава, приема се и така нататък? Пак казвам, трябва да се види как работи една нова система. Но предвид това, че училището полага детето в някаква йерархия, смятам, че добре е, независимо от ранната ученическа възраст, детето да има представа къде е в един екип, в един колектив, в една система. Така че трябва да намери начин училището да помогне на децата да бъдат оценени, а и да умеят да се самооценяват. Това как може да се случи? Като премахнем тази система или като я оставим? Премахвайки я, ги лишаваме от това. Да намерят точно мястото си в екипа. Това като... Имам предвид, като премахнем тази оценъчна система, която има в момента, шестобалната, за тези деца, дали това по някакъв начин ще ги стимулира да учат по-добре, да полагат повече усилия, или всичко ще минава така, както се казва, през пръсти само и само да изкара класа? Би било ужасно, ако нещата минават през пръсти и без каквато и да била оценка. Значи ние можем да премахнем шестобалната система, но трябва да намерим подходяща система, която да покаже отношение, защото оценката е отношение. Отношение в екипа, отношение към учебния материал и това са много важни неща. Това би предизвикало стрес у децата по-късно, в пети клас, когато вече искат, не искат, да, трябва да попаднат в тази система. Госпожо Стоева, какво мислите вие по този въпрос? Ако отпаднат оценките за най-малките, това дали по някакъв начин ще доведе до объркване в системата, до тяхното развитие, отношението им към училището въобще? Аз, разбира се, не съм учител и не съм толкова вътре в системата, майка. Но съм майка, да, и освен това работя с деца. Всъщност проблема при оценките не стои по начина дали има оценки или има звездички. Всъщност е как родителите реагират на това и дали всъщност учителя е подготвен да се съобрази с особеностите на различните деца, защото в крайна сметка те са отделни индивиди и често наблюдавам случаи, в които това, че едно дете не се вписва в консервативната образователна система и нейните разпоредби, го прави така, да бъде извън системата. Добре, няма ли някакъв начин, по който да речем това оценяване до четвърти клас, а защо не е по-нагоре, да става по друга система, чрез тестове, чрез точки по някакъв начин, да не е, може би до някъде изглежда същата субективно по някакъв начин система. Отново стигаме до необходимостта от промяна в училище, но това трябва да бъде промяна на цялостната среда в училище. Детето трябва да се чувства спокойно, дори когато не получава високата оценка, за която мечтае неговият родител, или една ниска оценка не би трябвало да бъде самоогорчение или огорчение за детето, то трябва да бъде стимул. А това отново е въпрос на среда и бих казала на култура, на култура на поведение, на учителя, на родителя, на детето, на обществото. Цялостно отношение към тези неща. Ние имаме едно порочно отношение към оценката, към престижа, ако щете. Така, претенцията към детето да бъде отличник е лудост.
детето трябва да разбере, че не е нормално по всичко да бъде отличник. Така е, то, да. То трябва да има умения и дарби в една област и, разбира се, не толкова заложби в друга. Заложби в друга, да. Добре. Госпожо Петров, според вас, коя е така, най-добрата система, която би оценявала децата именно в първите класове? Въпросът е към нея, може би? Към нея, да. Да. Ами, не знам, признавам си, не знам. Нещо, което за мен... да ги стимулира и да ни ги, както казва и госпожа Петрова, да ги мачка по някакъв начин, да ги кара да се чувстват недооценени, пренебрегнати по някакъв начин, пък да преминава това през личното усещане към учителя, който нещо не ги харесва и така нататък. Знаете как мислят децата? Знаете ли, аз мисля, че ние трябва да се доверим от една страна на експертите, които изготвят законите, защото те за това са експерти. От друга страна, каквато и система да заложим, тя зависи всъщност от много, много индивидуални фактори. И за мен много по-важно е всъщност да се запитаме дали учителите, бъдещите учители, които се обучават, те са подготвени да... така да прилагат принципите на приобщаващото образование, а именно да умеят да се вслушват в нуждите на различните деца, защото един педагог с дългогодишен стаж със сигурност умее да го прави и там, когато има оценка, тя обикновено обективна. И тя не е наказание за детето, а всъщност е начинто наистина да намери мястото си в групата. Така че аз не мога да кажа коя е най-добрата система и не мисля, че когато говорим за оценяване, те са едни и същи. Дали са тестове, дали са точки, звездички и други оценки, едно и също. Важен е подхода. Добре, предлагам ви сега да отидем към Стара Загора, където Венета Асенова също търси мнение по темата днес. С първи събеседник, здравейте! Добър вечер! По темата работим и в Стара Загора. При мен е Марияна Петрова. Здравейте! Здравейте! Според вас най-малките ученици от начална степен по шестобална система ли трябва да бъдат оценявани или по точкова? Според мен не. Според мен по-добре по точкова система, защото според мен децата се стресират. Аз имам дъщеря, която ще бъде във втори клас и мисля, че трябва да бъдат оценени по точкова система, защото това е допълнително натоварване с тях. Това е моето лично мнение. А повече писмени или повече устни трябва да бъдат изпитите? Според мен трябва да бъдат повече устни, за да упражняват това, да се чувстват свободни, да могат да говорят, защото писменото... Първо, че им е по-трудно, когато са по-малки, да бъдат повече писмени, според мен трябва да бъдат повече устни. Благодаря на нашата госпожа, защото тя ги учи точно на това, да могат да излезнат, да говорят на дъската, да не се притесняват от това, че ще бъдат изкарани, да говорят сами. Нямат притеснение от аудитория, както аз имам такъв проблем примерно с аудитория, така няма да имат проблем с аудиторията. А трябва ли според вас предучилищната подготовка да започне от 4 годишна възраст? Никакъв случай. Това е мое мнение, защото децата все пак имат нужда от детство. Аз виждам в първи клас колко малко време им остава за тяхното лично време. Да не говоря, че ако имат такива извънкласни... развлечения като плуване, танци и такива неща. За тях не остава време за игрите. Нямат наистина време за детски игри. Те са отварени постоянно. Ето сега цяло лято имаме книги да четем, трябва да се упражняваме да пишем, за следващата година се научим таблиците и така. Влезнат ли в първи клас, много малко време им остава. Мисля, че времето от 4 до 6 години поне да им бъде свободно за игри. Какво според вас спешно трябва да се промени в образованието? Да бъдат по-малко натоварени децата. Наистина са много натоварени. Страшно бързо върви материала, който вземат и ако детето не може да се справи, наистина изостава. В крайна сметка така се получава, че децата изостават и материала, който приемат е много за тях, според мен. Очаквате ли да имате първа криза за преподаватели? Да, със сигурност. Никой не иска да бъде преподавател, защото първо, че заплащането им е малко и второ, и родители, има родители, които са неблагодарни на тяхната работа, въпреки това, което те се мъчат да направят с нашите деца, нали, да ги научат, това е най-важното. И мисля, че да, точно така ще се получат нещата. Благодаря ви за този разговор. Благодаря. Това е от Стара Загора, обратно към студиото. Да, благодаря ти, Венета. Страшно много въпроси излязоха от този разговор. Предлагам ви да ги караме подред. Децата са много натоварени, материала върви бързо и изостават. Така ли е наистина? Твърде сложни ли са сега учебните програми? Много материал ли има в тях? Госпожо Петрова, успяват ли децата всичко да разберат, да асимилират?
промяната, която трябва да влезе от тази година, е тъкмо такава, да редуцира обема, учебно съдържание, да предложи нови учебници, ма наистина нови учебници с нови методики. И без тези безбройни задачи към всяка урочна единица, така че детето наистина да се чувства спокойно. Оценяването, за да бъде успешно, учебникът е важна част от този процес. А как изглеждат учебниците и книгите, които децата трябва да четат, също е въпрос, който искам да изкоментираме. Сега казахме в началото, че те са написани така, че да бъдат разбирани от... Интервюто, което видяхме преди малко, обаче става ясно, че все пак не е толкова лесно поднесена информацията вътре, особено в учебниците. Трябва ли да се върви към, без да говорим за профанизиране, разбира се, към по-упростен начин на поднасяне на информацията? Аз вярвам твърдо, че с промените в учебниците това наистина ще се промени, защото безспорно и аз като родител съм изпитвала трудности, но мисля, че сега ще се променят нещата. От друга страна, смятам, че родителите не винаги имат обективна преценка за нещата и за какво е лесно или не за всички деца. Нали? То е ясно, че е трудно всички да бъдат сложни под един общ знаменател, но съдейки по собствените ни деца, не винаги мнението ни може да бъде прието като чиста монета. Постоянната смяна на програми, въвеждането на нови учебници, помагала и всичко това, доколко обърква системата и от страна на учителите, и от страна на учениците? Това е безспорно належащо. Такава промяна трябва да има. Не е имало доста отдавна. Може би 10-15 години такава промяна не е имало. Но това, което е важно, е тази промяна да бъде реална. Да не бъде промяна заради самата промяна и нещата да остават такива, каквито са били винаги. Имам опасения, че може да се случи отново. А защо имате опасения? Системата е твърде консервативна, не е готова за промяна, не иска да се реформира ли какво? Значи тази промяна беше направена, въпреки че се говореше за нея от 3-4-5 години, самата промяна, самата направа на учебниците се случи твърде бързо. Времето беше изключително кратко. Подозирам, че в училищата ще влезат учебниците, които и досега бяха там, само с редуцирано учебно съдържание, същите издателства, същите автори, даже и същите учебници, има такива примери за такива учебници. А като говорим за спокойствието на детето, то не идва само от оценката. Спокойствието на детето идва от това, че сядайки само с тези учебни книжки, все едно дали ще ги наречем учебник, помагало или там както ги наричаме. Учебна тетрадка, каквото ще да е. Да, тези книжки трябва да бъдат достатъчно комуникативни. Детето трябва да има реален достъп до тях. Няма нужда от преводачи, посредници и така нататък, както беше до сега. И друго. Да бъдат написани на достъпен език. Да, и да бъдат достатъчно занимателни. Да. И друго нещо. Детето трябва да попадне в една система на ясно договорени критерии, за да се чувства спокойно, когато е оценявано. Това трябва да се случи. Да. Ето сега тук точно за оценяването, преди малко и в разговора на Венета за това стана въпрос. По-скоро точкова система, защото всичко останало натоварва, каза събеседничката от Стара Загора, и по-скоро устно изпитване, което пък развива комуникационните умения на децата, отколкото... Трудно е да кажем, че само устно изпитване. Значи трябва да има един баланс. Не може да ги изпитваме само устно или само писмено. Развитието на езиковата култура изисква така еднакво развитие на двете дейности. На говорене, на писане, на слушане. Така, че... Да, аз съм съгласен с вас, че писането със сигурност трябва да върви, защото това комуникира с грамотността по някакъв начин. Да, писането показва всъщност истинското ниво на езиковата култура. Там можем да видим пунктуация, можем да видим синтаксис и така нататък. Така че ние трябва да им помогнем да овладеят и писмената реч, не само устната. Как да се справим с това предизвикателство, понеже влизаме в темата за онази неграмотност, за която Пиза преди време ни говори, как, госпожо Стоева, да овладеем този проблем? Когато първо като родители на много малки деца обръщаме внимание на четенето и четем на децата си, не изискваме от тях неща, за които те не са готови, и такива резултати. Доверяваме се на учителите,
а не да казваме той нищо не разбира, но всъщност аз ще те дам тук, обаче този учител не му вярвам, защото това отношение на родителите неизменно влияе на отношението на децата към учители към учебния процес. А дали са точки или оценки, каква е разликата? Ако има 56 точки, ще се чувства по-добре детето. Смятам, че това е едно и също. Въпрос е дали самите бъдещи педагози се обучават. И за мен лично там трябва да говорим повече как се обучават, дали има промени в начина, който те се обучават, за да бъдат готови за новите деца. И същевременно ние пък като родители трябва да подхождаме с любов, внимание и с доверие. Да, кризата на учители, тема, която ми се иска да обсъдим, това ще се случи веднага след рекламите по България On Air. За реформата в средното образование, за всички промени, които ще влязат в сила от 15 септември, за възможността лятната ваканция да бъде скъсена. За всичко това говорим тази вечер в студиото на Директно и стигнахме до там да поговорим за това има ли криза на учители, както започнахме в началото, застарява ли професията и въобще има ли опасност пред средното образование скоро да се отвори една пропаст, която да не може да бъде попълнена от липсата на кадри. Говори се активно за това напоследък, последните 1-2 години. Но аз чувам, че има криза навсякъде. Има криза и в здравоопазването. Mm-hmm. Това, така че това е част от една обща криза. Начина на говорене е тревожен за тези неща. Той създава наистина допълнително напрежение. Добре обществото, говоряки за тези неща, да си даде сметка, че училището се превръща в една изключително агресивна среда на всички нива. Това е, може би, нещото, което отблъсква младите хора от училище и даже и тези, които са решили да се посветят на тази професия, не издържат и си тръгват. Казвате, това е факт. Училището се превръща в агресивна среда. Коя е причината? Коя е причината? Те са много. Те са много. Това са затлачени проблеми, превенция на агресията, така само на думи и на книга, mm-hmm. липса на една наистина работеща система в училище по всички въпроси. Повърхностност. Ако трябва да се започне промяна, откъде да започне тя? Първите... Аз казах, трябва да се създаде нова работна среда в училище за всички. И това не може да стане от утре. Напротив, то трябва да започне от вчера. Не от утре, то трябва да започне от вчера, за да има спокойствие за всички. Защото спокойствието на децата зависи от спокойствието на учителите, то зависи от спокойствието на родителите, така че оздравяването на училищната среда е част от едно общо оздравяване на обществото. Доколко не само училищната среда обаче е фактор за подрастващите госпожо Стоева и като говорим за това какво четат, от какво се интересуват децата, как да бъде насочено вниманието им повече към книгите, отколкото към електронните игри, компютрите, таблетите и всичко това. Не, че през тях не могат да четат. Така е и това е вид четене, което възрастните не винаги отчитат. Когато искаме децата, тинейджерите да четат, всъщност трябва да им дадем свобода да четат онова, което ги вълнува. Много често се натъквам на случаи, в които родителите забраняват на децата или не им осигуряват достъп до книги, които са интересни за тях, защото са съвременни, защото обясняват света, в който живеят. Това грешка ли е? Изключително голяма грешка, защото това е функцията на детската литература. Да ти даде отговори, да ти обясни света, в който живееш. И ако ти нямаш представа през книгата, прочитайки за хипотетична ситуация, какво може да се случи на теб и ти не можеш да си изградиш отговори, да видиш различните гледни точки, ти всъщност си изключително агресивен. Освен това не си научен и да общуваш, вероятно, защото това е често срещан проблем в обществото. Ние вече не умеем да общуваме. Добре, като казвате книгите, които четат децата, доколко актуални във времето си са онези списъци, които им се дават за четене през лятото? Имат ли нужда от осъвременяване? Имат нужда, може би, от поднасяне под друга форма. Разбира се, имат нужда и от осъвременяване, а именно разнообразяване и с нови четива. Те безспорно обаче са важни, защото съдържат вечни теми. Въпросът е обаче дали децата са готови за тях.
защото там е необходимо, тъй като класическата литература се доказала във времето, но тя има други особености. Там децата трябва да бъдат подготвени да изкачат няколкото стъпала, които обикновено как им липсват. Как да стане това? Когато имат умения за четене и обичат да четат за удоволствие. Имате тия умения, някой трябва да ги възпита, нали? Да, така е. Ако позволите да се включа, новите учебници са направили това. Те са направили диалог между класическите четива и са потърсили така място и за други четива, които вълнуват децата. Така че в това отношение можем да бъдем спокойни. Това се е случило. Дали обаче не сме стигнали в другата крайност? Ето това трябва да видим. Защото голяма част от проблемите на българското училище идват от факта, че то отказва да се съпротивлява. И става жертва и терен на такива крайни амбиции, даже несподелени, нечи хрумвания, някакъв чужд опит, който дори е отказан на мястото, откъдето идва. Въобще, пак казвам... Адаптиране на системата към съвременните условия, за това говорим. Доколко обаче въвеждането на предучилищната възраст още на 4 години, нещо, което като че ли по-скоро видяхме преди малко със знак минус, ще свърши добра работа в България? Ами аз мисля, че... Това, като мярка, цели приобщаването на деца от етнически групи, за които грижата в училище ще бъде гарантирана. Това не касае децата така, от една голяма част от българското общество. И в този смисъл това може би ще бъде полезна мярка, защото детето ще бъде социализирано и адаптирано. И ще започне да учи онези неща, за които говорихме преди малко, първите стъпки в образование. Ма това не е само учене. Училището не е само учене. Училището е дисциплиниране, училището е адаптиране в, пак казвам, йерархични системи. Така че да не говорим само учене. И накрая не научено. Още Сократ е казал, че ученето е запалване на пламък, а не пълнене на съд. Добре, де, госпожо Стоева, според вас, ако въведем, ако се въведе предучилищната възраст на 4 години, какво ще спечелят децата? Ако говорим за мнозинството деца, не ги разделяме на социални групи. Нека говорим за цялото ни общество. Мисля, че всъщност тук не е изяснено какво значи предучилищно образование на 4 годишните и това плаши родителите, защото те нямат представа всъщност какво е това. Не си дават сметка, че никой не каза, че децата няма да си играят и ще седят по цял ден на чинове. Ма той не е казано какво значи това. Да, но в крайна сметка те вкарва... Ти ходиш в заведение, в което си с други деца и се учиш да се социализираш и същевременно специалисти подготвени... Да, специалисти подготвени по темата разиграват различни ситуации и те учат на базови умения, например, да отцветяваш в контур, т.е. развиват ти фината моторика, която е изключително важна за да се научиш да пишеш. Е, не, то по някакъв начин се развива и мисловната дейност. Защо обаче никой не пита училището готово ли е да посрещне тази нова идея като база и като среда? Като хигиена даже на живеене? Да видим сега какво мислят и хората по този въпрос. Като казвате кой кого пита, Венета е със следващ събеседник. Здравейте отново. Добър вечер. Продължаваме да търсим мнение по темата в Стара Загора. При мен е Десислава Танева. Здравейте. Здравейте. Според вас най-малките ученици, виждам до вас една малка принцеса. Тя вече е втори клас. По шестобална система ли трябва да бъдат оценявани или по точкова? По-добре по точкова. Децата трябва да имат стимул за развитие, но по-добре е по точковата система, отколкото по шестобалната. А предучилищната подготовка трябва ли да започне от 4 годишна възраст? Много са малки. Много са малки 4 годишни за предучилищна подготовка. Това е моето мнение. А трябва ли да бъдат изпитите повече устни или повече писмени? Може би да, по-равно и от двете, и устни, и писмени. Някои деца се притесняват на устните изпити, ще покажат добри резултати на писмените. Така мисля аз. Какво според вас трябва много бързо да се промени в образованието? Отношението на учители към деца. Няма ги старите учители, за жалост. Онези, които обичаха децата, които се грижиха за тях. Сега като че ли има повече амбиция в учителите да се докажат. Работят с определени деца. Не работят с всички. Еднакво.
слагат приоритети, нали, на децата, които по-добре се развиват и натискат тях да работят с тях, нали, за да покажат някакви резултати. Тоест липсва индивидуален подход към всяко дете? Да. А очаквате ли глад за преподаватели? О, определено да. Определено да. Трудна е професията, учителската професия. Трудно да работиш с деца, не е лесно. И имам усещането, че все по-малко млади хора се насочват към тази професия. Не знам дали е така, статистиката ще го покажа. Аз мисля, че е така. Много ви благодаря за мнението. Това от Стара Загора обратно към студиото. Благодаря на Венета за следващото мнение ми. Още един противник срещу въвеждането на предучилищна подготовка на 4 години. Явно ще трябва доста да се обяснява това до какво ще доведе, какви ползи би имало. Нека само да кажа, всъщност не знам дали обществото си дава представа, че 42% от възрастните в България са функционално неграмотни. Те отглеждат деца. Разчитаме на тяхното мнение, но всъщност дали те са достатъчно подготвени да кажат какво трябва да се случи. Естествено, безспорно трябва да има баланс. И всъщност тук на мен, аз не си представям, че 4 годишни ще ги вкараме в училище. Тук става дума те да бъдат записвани в детски градини, в детски заведения, където крайна сметка по 20 минути на ден и в момента имат различни ситуации. И се учат на базови умения. Развиват любопитство и същевременно разбират, че има примерно 20 минути ти ще трябва да изпълняваш тази дейност. Тоест, те се подготвят за училище и когато отидат в училище, вече 35 или 40 минути или колкото е часа, не ги плаши. А не всъщност да попаднат в една напълно непозната за тях среда и да се очаква да покрият много сериозните изисквания, които се залагат от първи клас. Всъщност това е много плавен преход към училището. Да. Трябва да стане ясно, защо е против. Да, извинете, трябва да стане ясно, че трябва да бъдат намерени формати, които да не карат децата да учат, а да създават умения. Така да дисциплинират навици. Кажете да формират... ми с по едно изречение, ако все пак се стигне до... Въпреки, че то отпадна това предложение, но все пак, ако се беше стигнало до него да скъсим учебната ваканция и годината да започва по-рано, какво щеше да от полза за системата? Какво щеше да спечели системата от по-къса лятна ваканция и започване на учебната година от 1 септември? Не мисля, че щеше да има някакви полезности. Аз мисля, че ако беше започнало от сега, щеше да внесе изключително голям смут, но вероятно, ако се планира и бъде обявено не един месец преди началото на учебната година, би така... Ще видим какво ще се случи в крайна сметка. Доколкото аз разбрах, не се говори за скъсяване на учебната, т.е. увеличаване на учебните часове, а по-скоро за по-плавно разпределение на ваканциите, което може и пък не е лошо. И все пак училището е място на традиции и ритуали и нека не забравя чиновниците това, добре, когато посягат така към промени. Е. Да видим още едно мнение сега към Стара Загора отново. Венета е със следващ събеседник. Да видим какво мнение ще чуем сега. Добър вечер, при мен е Елена Габрилова. Здравейте. Здравейте. Според вас, учениците от начална степен по шестобална или по точкова система трябва да бъдат оценявани? Моето лично мнение е по-скоро по точкова система, защото по-малките деца биха се оплашили от оценки от типа добър, среден, ако изобщо им бъдат написани такива оценки. Мисля, че е по-подходящо за по-малките ученици да бъде точкова системата. Подготовката, предучилищната подготовка от 4 годишна възраст ли трябва да започва? По-скоро да. По-скоро да, но може би не би трябвало в детските градини подготвителните групи да бъдат с толкова натоварена програма. Може би програмата трябва да бъде по-лека и по-достъпна за тях и обучението да минава под формата на игра. А вие какво мислите за изпитите? Повече писмени ли трябва да бъдат или повече устни? И двете. Трябва да се включват и двата варианта. Има деца, които се справят по-добре писмено, има деца, които се справят по-добре устно. Какво според вас трябва да се промени в образователната система? Може би доста неща. Може би трябва да се отделят повече средства за училищата от гледна точка на материалната база, поддръжка на материалната база. Говоря за физкултурни салони, за столове за хранене,
за климатизацията на класните стаи, което е доста наболял процес, доста наболяла тема в момента. Основно това. А възможно ли да има криза за преподаватели? Възможно е. Може би заплатите са едното, което така потиква повечето млади педагози, които завършват да ни практикуват професията си. От друга страна, големия брой ученици, които са в клас, също са доста плашещ така фактор за младите педагози и естествено материалните условия в училище, които са. Благодаря ви за този разговор. Това беше всичко от Стара Загора, обратно към студиото. Благодаря ти, Венета, за това включване. Така завършва директно темата, която обсъждахме. Може да коментирате на Facebook страницата на предаването и на електронния ни адрес. В програмата на България ОНР сега е ред на прогнозата за времето. Веднага след това са и централните новини. Днес ще ви ги представи Мартина Ганчева.